region of Central Macedonia, as lead partner in the project, plays the role of, on the one hand, managing all the other partners and giving guidelines to all the partners on how to implement the project, but on the other hand is the responsible body in Greece to implement smart specialization strategy. Αγαπητοί συνεργάτες του έργου Smart Specialization, εκ μέρους της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, που είναι ο επικεφαλής εταίρος του έργου, We have had a multidimensional role to play. First of all, implementing one of the important studies that have been elaborated in the framework of the project for the ongoing policies. We are supporting Greek regions to implement and create their plans. I think that this is a screenshot, but I can go inside. Είναι η διαφάνεια. We have to find companies from that region, select them, and include them in the final activities of the program. С идеи, с експертиза, с опит. Ние сме партньор по стратегическия проект Smart Specialization, по който днес се провежда тази международна Midterm конференция. За нас е чест и отговорност да организираме тази конференция, където представителите на местните и регионални власти от двете страни на границата България и Гърция, представители на образователни институции, на бизнеса, на неправителствения сектор, заедно ще дискутират възможностите за по-добро развитие, за привличане на инвестиции. За всички нас, особено в България, тази концепция за интелигентна специализация е изключително нова. Това е един конкурс за набиране на иновативни бизнес идеи на млади хора, от младежи на възраст до 29 години, които в последствие ще получат безплатна консултантска помощ в рамките на проекта. Изследванията, които представиха участниците в вашия проект, показват, че както те, така и ние от национално ниво вървим в една посока във връзка с това, кои са областите, в които Югозападният район и Южен централен район има възможност да се специализират и да допълнят областите, които са изведени на национално ниво.